Добре дошли в последната част. Да. За жалост от Враца. Но дойде време да си ходим и да отиваме към следващата дестинация в Северозапада. Отиваме към Лом. Първо отиваме... сега ще ви водим на манастир. Не знам дали имаме право там да си манастир. Най-вероятно не. Но искам само да забележите от каква гледка си тръгваме. Ето това трябва да го изоставим сега в момента. Това е като си тръгваме от Сгориград към Враца. И ще трябва да му кажем чао. Но всичко хубаво си има край. За жалост. Който има и пешеходен, може пеша да се го от Сгориград до Враца. Пешачката, защото е много красиво. Има си тротуарче, хората си го направили. Направо искам да хвана пътя и на обратно и пак да си остана за още една вечер. Значи хора, установихме, че ние пътуваме към Северозапада от не знам от колко време, понеже моето село е тук в Северозападна България. Всеки път спираме по на едно-две места и все още нищо не сме обиколили. Толкова места има. С Искърския пролом има поне 50 места, които все още не сме минали, въпреки че сме минали 50 места. Тук има много места. Пещери, водопади, екопътеки. На Леденика не успяхме да отидем, но... Други път. Много яко. Мисъл, аз никога до сега не бях ходила, не бях идвала в Северозападна България. Каза се, че имам чувство, че всички красоти на България са тук. В смисъл, тук има просто много пещери, много такива... Докато в нашия край, понеже е малко такова равно и нямаме толкова за ходене. Не е толкова планинско. Не е толкова планинско, няма толкова, природни забележителности, такива пътеки, работи да ходиш. Трябва да мръднеш на някъде, иначе... Да, с нощ си говорихме за това, че ние най-вероятно тия дни обиколихме повече места, отколкото някои местни най-вероятно са посещавали, защото човек като има нещо, не го оценява. Те това са си го приели за даденост и не знам сега, може да не е така, ама аз съм с такива наблюдения като цяло за хората, че нещата, които ги имат, не ги оценяват, а пък някакви хора, даже и чужденци, много чужденци има. Много чужденци има във Враца. Аз не мога да повярвам. Някакви туристи идват от къде ли не, от всякакви краища на света да видят тук тия красоти. На испански говориха, на немски чух, немска реч. А пък хората, които са си от тук, нали, това нещо си го приемат за даденост. То е нормално, защото ти свикваш, живееш тук и не ти прави впечатление, ама да, просто... Трябва по-често да ти давам, толкова много имаш да кажеш на света. Ще вземеш ти да си направиш един YouTube канал накрая. Не. Оставяме ви, отиваме вече на манастира и оттам ще се включим. Отиваме към манастира. Пътят е сравнително тесен, обаче, но пък просто гледката отпред към манастира е уникална. И манастира спада и там някъде. В тази пропаст ли, какво е това? Има си дупчици сега, не е от най-поддържаните пътища. Ако има още една план, не знам просто как ще се разминем. Просто няма как. Няма шанс. Така че аз спирам камерата да съм малко по-наштрък в шофирането и ще се включим отгоре. Хора, както виждате, няма кадри от манастира, понеже имахме ситуация. 2 в 1 беше ситуацията. Наложи се тази прекрасна дама да отиде до спешното, защото много й приуша по пътя нагоре. Даже ние стигнахме догоре, стигнахме до манастира
има голям наклон, високо, колко каза човека, 500 метра на морска височина, просто наклона е голям, имаше и много завои, тесен път, както и да е. Стигнахме до манастира, поговорихме с човека оттам и по едно време моята жена каза много ми е лошо. След това почна да трепери и се спи не знам колко... Вода с половин солница сол. Вода с половин солница сол изпи. И на всичко отгоре тръгнах да я карам към спешното и изтече на моята кола антифриза. На тази, която в момента се движим. Естествено. Естествено. Винаги трябва ситуацията просто да е тотал. Но, как че да е, човека да е жив и здрав, господин Костадинов, само това запълни фамилията, от манастира Свети Иван Костия, да е жив и здрав, даде сол, закара я до спешното и аз стоях там и се мъчих да запуша каналчето на казанчето с антифриза. В крайна сметка успях, защото в момента се движим с колата. Но въпросът е, че просто наведнъж тя спешното, аз колата не мога да тръгна, си остана горе на манастира в гората. И така. И затова няма да видите манастира или кадри от манастира. Единствено това да видяхте до сега пътя на там. Хубав беше. Просто мисля, че над морската височина ми дойде малко повече, по-рязка смяна, така и не знам. Все още не знам това паника така ли е твоето, твое, нямам представа, но вестибуларния апарат... Всичко в едно. И вестибулара, и паниката, и... Защото аз наистина ми беше лошо, треперих, не можех да седя на краката, не ми беше много окей. Главата ми се въртеше и няма... Малко човека още повече вся паника. Човека вся паника на същото отгоре. Аз, когато той се върна да дойде да помогне да оправим колата, ми каза: приятелю, отиде, приятелката ти умира. Тук съм. Тъй като гледаме, смее се, жива и здрава и сега хапна. Но това, което направихме с антифриза е, че сложихме долу една наказанчето, едно, дето не знам, то не е имало мъркоч, нещо друго е имало там, но не знам какво. Някаква капачка може би. И това, което направихме е, че сложихме едно такова гумено маркуч, някакъв е било, някакво гумено. От едната страна напъхахме го и от другата страна една пръчка, която така хубаво я затегнахме, да не може да изтича водата. Защото както наливам, така и пада самата вода от антифриза и колата естествено пише стоп на таблото. Така че хора, когато ви става лошо от каквото и да било, не отивайте на такива места, където е високо, където път е тесен, където има много завои, просто не отивайте. И това ще е една грешка, която ще поправя с тази млада госпожица. Естествено нямаше как да снимам кадри от спешното, защото тогава последното нещо, което съм искал да направя, е да снимам кадри от спешното. Или да я снимам тя как ми приушава, примерно, защото трепереше цялата. Да. От манастира до спешното. Така се получи. Спешното на Враца. И лекарите бяха добре. Лекарите бяха много добре. Ама, да, нормално сега, то в такъв град, тази болница, много зле, но да, както и да, няма значение, важно е, че всичко е наред. Да, окръжна е, да. Така че да. Добре, хора, абонирайте се, да и дадете така стимул да ми приуша. Да спре да ги приушава на разходки и да може да снимаме